Здравейте! В това видео ще ви покажем как изглежда профилът на апартамент в Ливо и как лесно да следите важната информация за него. Тук сме в апартамент 3 в сградата Дария Резиденс. В горната част виждате задължения в случая 0 лева, депозита 500 лева, брой наредности свързани с този апартамент, в случая нямаме активни. В основния панел виждате подробности като етаж, квадратура, месечна такса, брой живущи и абонатен номер. Малко по-надолу са всички начислени месечни и временни такси, като например поддръжка 25 стотинки, ФРО 1 лев, ремонт на покрив, временна такса от 25 лева, платена изцяло. В секцията клиенти виждате кой е собственика на апартамент, имена, имейл, телефон и информация за депозит, фактури и плащания. В секцията живущи виждате кой реално обитава апартамент. В този случай собственика е и живущ, има достъп до мобилното приложение и е вписан в домовата книга. А най-долу е място за домашните животни. Тук все още няма добавени. Това е вашето пълно досие за всеки апартамент. Всичко, което трябва да знаете на едно място.